Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Sims. Както сте видяли от заглавието, предстои ви нещо наистина интересно. Така че, можем ли да счупим лайк бутона и да съберем 10 000 лайка? Също така за хората, които искат да ме следят всеки ден, може да се абонират, като си включат и камбанката. А преди да започна, ще ви запозная с един мой наистина стар приятел, който гледах когато бях мъничък. Та става дума за Бен 10. Какво се случи с мен? Окей, все тая. Ако и вие обичате извънземните битки и безбройните приключения на Бен 10, може да се запишете за раздаването на Cartoon Network. Линк към него може да откриете долу в описанието, а сега заедно с мен ще разгледаме как да се запишете. Гледай новите приключения на Бен 10 по Cartoon Network и участвай в нашето състезание за шанса да си спечелиш новата играчка от Hippoland Бен 10 10 2 в 1 микробежище Omnitrix. Преди да се запишете обаче, трябва да знаете, че участието в това състезание изисква родителско разрешение. Кой извънземен е от планетата Фулмас и използва електрическа енергия в битките? Що за лесен въпрос? Естествено, че Шок Рок. Малко ви подсказвам, но нека тази тайна си остане между нас. Представи си, че Бен 10 има нов извънземен. Какви суперсили би имал той? Нека си представим, че и той е клоун като мен. И суперсилата му ще бъде да побърква хората от смях. Мухахахаха! След което трябва да въведете името си ето тук. И като за финал този формуляр трябва да бъде попълнен от вашият родител. Разбрахте как да се запишете? Линка го има долу в описанието, отивайте и го направете. А сега, да се връщаме към Sims. Монстъре, мечтата ти се сбъдна, три жени в един басейн. Брат, на тази крака на тази... няма. Да, уау! Окей! Okay. Чакай, какви стия балончета, дето излязоха, видя ли го това? Да, пръцна, найс. О, не! А, няма да вляза повече в този басейн. А, Дон Лотарио ми звъни, къв е тоя? Вдигай, вдигай. Окей. Okay. Васе, в момента ми казваш, че една жена работи за сметка на всички в къщата. Еми, мъжът си спи. А, ето го този. Ще му се оплачем за проблемите, които имаме. А, не. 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 О, боже мой. Задай му златният въпрос, Васе. Знаеш кой е той? Да живее при нас? Да. Мивката ни е мръсна. А, ще кажа на жената да я почисти. Чакай малко. Васе, къде? Твоя мъж? Той си спи, брат. Той е алфа машкар. Владимир Пудинг. Президента на тази къща. Той спи постоянно. А, what? Тази излезе с това от басейна? Тази след малко приключва работа. 22 долара. Тази какво си взе за ядене, бе, човек? Я да видим за 22 долара какво ще направи. Не, чакай. Бекон се трансформира в зеле. Опа. Какво? От зеле стана на... Ау! Боже господи. А, това си стана на компютъра. Не, това е другия! Това е компютър, кой не мина през него е. А, мирише на обувки, окей. Okay. От зеле стана на яйце. А, изцапа и шкафа, мале. Я да видим сега магията. Мисля... Това е риба, това е риба. Чакай, защо остана още начиния? Не знам. Нека почистим след това. Тази се тръгва, тя е непозната. Споко има татуировки? Еха. Как ще е непозната? Стой. Не е непозната, непозната е, непозната е. Е, си беше в къщата. А, ето го бе, Владко стана. Тази жена се прибра и е супер изморена, така че директно я слагам да спи. Васе, ще ти кажа нещо. Мисля, че те са сложили камера в стаята на този и го гледат кога става и всички си тръгват точно като тръгва да се събужда. Стой. Владко започва работа след 2 часа. На тази се спи. Мисля, че не им е добре, защото живеят буквално под открит покрив, защото има дупка в тавана заради стълбите. Не, не. Я да видим дали ще се съберат две жени, мале, дали няма да я избута от леглото. Опаля! Да, това мя за седно да не ти кажа. Окей, okay. Спете си там. Владко взе малко от яденето на тази и си хапва, другата е на работа и има още доста да работи.
Имаме 316 долара. Най-накрая възстановихме вторият етаж. Тук има още малко дупчици, които сега ще оправим. И готови сме напълно. Какъв цвят искаш да е вторият етаж? Аз викам жълт. Не, ти пък. Чакай. Може би ето такова? Е, такъв е прекрасно, да. Много пенсионерско изглежда. Оп. Това да не отиде отвън? Не. Защо изчезна? А, не. Тук има сянка и изглежда по-различно. Да, брат, ти какво очаквай. Окей, оправи се. Имаме точно 0 долара вече и храна не можем да си купим. Между другото, хора, доста от вас ми казаха да използвам един чит код за пари, за да се развиваме по-бързо. Не, няма да го направим, просто на нас така не е интересно и ще си го правим по бавният начин. Васе, накарай Владо да излезе супер бързо, виж едно момиченце минава отпред. Чакай, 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 чакай. Това е малко момиченце, нали? Хващи, хващи, брат, нали ще щяхме да накараме малко момиченце да живее у нас. Видя ли го как тичеше, човек? Човек ще ни вкарат в затвора за педофилство, честно. Няма, няма, това е Sims. Хора, да знаете, ако видите момиченце на улицата, веднага го заговорете. Виж пепеляшка! Ако искаш я хвани, тая добре изглежда. Е, не мога да я гоня, мързи ме. Абе, питай детето дали иска да живее у вас. С какво ще ми помогне детето, брат? Това са само разходи. Трябва ли да ти помогне за нещо? Еми... Абе, ти удали си, бе? Казай, влез и излез. Майя... Тръгна си. На този му се ходи до туалетна, виж как ходи. Добре, айде, Влад отива на работа, за да ни донесе пари. Да краде, искаш да кажеш. Да, се там. Той е крадец, педофил и женка. О, бебето се роди! А на тази корема няма да изпадне скоро. Така, ей, сега ще изпадне споко. Гери са, чакай. Не, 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 бебето ще се ражда. О, мага, моля, те не ми казвай, че така ще го изкара. Ами, май да. А тази другата си легна, не иска да гледа. А, как да се казва? Момче. Каринка, Мая. Трацимир, брат, Трацимир, брат. Хора, ще го кръстим Трацимир. Сибирски. Славянски, не славянски. Добре, не славянски. Трацимир Славянски, добре дошъл на бял свят. Айде бе, излизай. Бати бе болно. А така. Легни си там. Остави го да реве! Чакай, ще отидем да го нахраним. Брат, нямаме пари обаче да го нахраним. Брат, зарежи го там просто да си умре. Как ще го зарежа бе, нали трябва да работи бе. Само да вземе лична карта и го пращам да работи. То ти е, наследника бе, брат. На какво? Не, нямаме нищо. Чакай, тази бързо трябва да отиде до туалетната. А, там се връща май. А не, просто минава някакво странно женско. Абе, тази какво направи? Май се опика. Омага. Бързо до туалетната. Чай, бързо да си скъпи, бързо. Мале, жено, какви ги вършиш? Чакай. Та ще я събудя, брат, за да изчисти, няма как. Трябва да изчисти. Чакай, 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 слушай са. Накарай тази да е майка на детето, онази да ни е пука, особено. Смисъл, занимавай я тази с бебето. Дали ще ми даде? Да. Добре. Хайде ще го гушна след това. Брат, ти какво си? Отвличам го! Отиваме в басейна с бебето! А, бебето смърди, а не това е отзаде. Не, не. Рано му е да смърди, брат. О, 270 долара, тази се прибра от работа. Та се радва повече за бебето, отколкото Владимирове. Трябва да спи по възможно най-бързият начин. Добре, аз предлагам обаче да купим още едно легло, защото вече няма къде всички да спят, половината са уморени от работа. Може ми на вторият етаж ще спи под звездите, така че... Не, брат, не дей, ще недоволстват. Абе, я не ми пука. Васе, слушай, слушай, служи го долу. Служи го в спалнята, има място. Ето тук въгъла ще го сложа. Така, готово. Като съберем пари ще купим още едно легло. Да не, това ще го продадеш и купиш голямо легло на втория етаж. Да, и това е вариант. Васе, бързо, за да говори тая отпреде. Чакай бе, човек, не може, всички са в момента неразположени. Тази защо яде права?
Нещо не се харесва с тия. Не мисля, че няма място на масата, не. Има. Виж, чинията не е вдигната. А, еми да си я е вдигнала. Това пак се разрева, брат. О, смърди, не! Майчице! Отивай да си оправяш бебето. Нека му сменим памперса. Тази ли ще го прави? Защо? Ама аз казах на другата. Добре, тази ни се занимава с бебето. Ще я сложа да спи, а не, тя сама си легна, браво. А, на тази тук също и се спи, нека я изкъпем преди това. Не, ще си легне мръсни, пък на сутринта ще я изкъпем. Тя не може да легне, там само ще седи. Може, може, ще се събере. Малко ще си, нали, щупи колената, ама нищо. Лягай, бе! Не може, казах ти. Няма да легне. Това бяха детски легла всичките, май не можеш. Аз директно тогава това го продавам. Не го продавай, за бебето ще ти трябва. Е, бебето докато порасне! Ма нямаш пари без това. Има, са Влядо ще открадне нещо и си имам пари. Ето бе, виж, намери къде да спи. Викам, по-добре да не събираме още хора, да направим по-голяма къщата и тогава да викаме още. Еми да, първо да направим хотела, пък тогава ще ги насъняваме. Детето може да го викнеш обаче, има място. Е, тук ще го ставам на това килимче да спи. Не бе, между двете жени там. Или в душа, в кабината. А не, в креватчето ще събере. Брат, Владо работи цяла нощ, бе. Ами, крадеце! Нормално да работи през нощта. Да, човек... Та ще умре от засън. Всеки се грижи за това бебе, освен майка му. Тя го кърми. А не, мале стресах се, че го кърми човек. Така, Владо ей сега ще се върне. Оп, готово, $98, сериозно. Цяла нощ работи за $98. Това е срамота. Не ми откраднал е само някой портфел, брат, какво да направиш. Така, хора, купуваме това огромно легло, само че нямам място и ще го кача на вторият етаж. Не, има място, превести количката просто. Има място. Така ли? Ще се събере ли? Я да видим. Ето така да, ще се събере. Окей, вече Владо има къде да спи. Айде, моето момче, лягай си тука. Доста си изморен. Не, всъщност не си изморен. Я, как така? Защо не си изморен, брат? И той един портфел да откраднеш, изморително ли? Ще те изкъпем. Жената в басейна, къде е? Ето тази. Тя е скапана обаче. Отивай да спиш бързо. Най-накрая малко почивка и за тебе. Вижа как оди. Абе тази, защо смърди, бе? Брат, е, това е най-големия в града, аз ти казвам. Три жени в една спалня, брат. Стой. Ще изчистим и това тук. Не скачай! В 4 сутринта, сериозно. Скочи и си излезе, брат. Искам да изчисти това, смърди тука. Защо сготви тази риба? Мале, той може ли обаче, а така събери, браво. Е това е примерен мъж. А за първи път ползва правилната мивка. Да. Кой мъж мие чините в 4 сутринта, докато и трите му жени спят? Аз. Ти нямаш жени. Да. Мия майка. Тази си мисли за почивки, ама няма да видиш, ще работиш. Пари нямаме. Виж да, брат, ти като ти изхранваш 4 кобили. Айде да отидем да си поиграем с бебето, нищо че е рано сутринта. Айде бебе, ставай, ще те вдигна в 5. Добре, ама кажи ми, защо цветът на кожата му е толкова тъмен, при положение че и двамата сме бели? Мисля, че не се забременил ти. Ами аз така си мисля. Всъщност не, че имам нещо против, въпросът е, че е малко странно. О, тази стана, мале, като някой е плашило е. Я отивай бързо да се къпеш, че човек погледни я. Ужас, все едно се е търкаляла в кал. Аз предлагам Владо да отиде да спи. Не, всъщност има още енергия. Така, отива до туалетна, след което ще го сложа да си изготви нещо. Нещо, за което имаме пари. О, палачинките са на промоция. Ще си направим палачинки. Нямаме пари за харчане, само $6. Трябва да оцелем един ден с тях. И след това го слагам да спи. И цял ден ще спи. И това се разрева. Честито. Ааа! Този видя тази гола! Видя ли го? Очакваше се да се случи се някога, се пак живее с няколко жени. Кайде да му сменим памперса на това, че... Вземи жената, дете, свободно. Между другото, тази е гладна, ние нямаме пари за храна.
Честито. Ема, 2 долара мисля, че можеш да си купиш най-ефтиното ядрене. Мисля, че беше сиренце. Мхм. Мхм. 3 долара най-ефтиното. Нямаме. Ей, виж го какъв готвач е, бе! Какво готвиш, бе, пичага? Опа, пляс, пляс! Виж са тия малки палачинки, бе, брат, микроскопични. А, виж, станаха големи. Той е магиосник. Сподели малко с жената, бе, виж колко са много. Знаеш ли какво? Чакай, сега ще го прекъсна на половината ядене. Я да видя колко е гладен. Добре, не е чак толкова гладен. Яш, яш, добре, спира да яде. И сега тази жена ще дойде да дояде палачинките на Владо. Какво даже споделят една порция всичките, цялата къща? А така, мале тя няма сила да яде, виж я. Ням, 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 ням. А бебе, тупо ще го правиш. Стига плувах тебе. Чакай малко да се наслади на водата, тя сега свали 20 кила и иска да поплува малко. Мисля, че трябва мъже или по-скоро работещи хора да вкараш още. Еми, те работят, въпросът е, че през повечето време спят. Наре, бе, бах ти заспалите, она в червеното не го спи вече сигурно 20 часа. Виса, ще я намокря, гледай са. Опа, опа, пляс! Оу! What, what? Това беше странно. Въсе дебни за деца, които минават пред къщата. Между другото, виж растенията, дали може да вземеш пари от тях. Не, гледах аз преди това точно правих. А, мога. Хора, сега ще изкараме 30 долара от тези буклуци. Само гледайте, опа, 10. А така, вземи плодовете. Още 10. И още малко. А така. Супер. А, какво стана? А, готово. Няма място. 32 долара. Вече имаме пари поне за храна. Точно тази е гладна, така че направо ще отидем да си направим най-ефтиното. Няма да дам много пари за храна за момента, мале, какво обикаляне само. Абе, Владо, колко ще спи още, бе? Брат, остави го, бе! Нека спи човека. Той работи след 2 дни! Смятай! Може да спи колкото си пожелае. Тази работи след също 2 дни, а, what? 23 часа? 2 дни! Човек, ние ще умрем от глад. 2 дни с 29 долара. Окей. Okay. Всъщност се напълно преживявам. Ако живееш в България и си взимаш пица за закуска, обед и вечеря, 2 дена подред, ще живееш. Опа, Владо стана и веднага трябва да тича до туалетната. Хайде, моето момче. Давай. Давай. А, познай какво се развали току-що. Не. Най-скъпоценното нещо в тази къща. О, не. Ами, хора... Ще се опитам да го поправя сам. Дами и господа, това е моя компютър. Ама аз така работя на него, той вече е в този стадий и си работа така. Я да видим дали ще го оправим. Моля ти се. Мале, какво му направи бе жено? Май с мокри ръце го пипаше. Не знам. Във видеокартата ли трябва да е, бе, не му увидя? Не. Не. Кво е това, бе? Няма такава част по принцип в компютъра. Не знам какво е. За... Прича ми на дъно с бутони някакви. Не, бе, това са жакове някакви. Опа! Сръчността на Владо се подобри на второ ниво, което е добре. А, нещо като гледам това обаче май няма да го поправи. Ма виж тя жената го разсеява, виж как се разхожда. А, маха! Как така мъж ще работи... А! Да се го щупи напълно. Я да видим. А, звъни на извънземните. Окей. Okay. Да видим. Да подсъкаме малко. А, тръгна! Уху, браво на Владо. Бебето го стрихте на призвола на съдбата. Еми... Ако е сигурно само ще оцеле. Тук в тази къща всеки оцелява сам. Айде, разрева се. Тая да кръщам... Ах, трябва да кръстим поредицата Survivor Sims. Тази ще я пратя да спи. Айде майка му да се погрижи за бебето. Ей, стига си ревалче, като ти лепна един... Брат, аз ако имах бебе го хващам за двата крака и го метам насекъде. Тортичка! Брат, тя се глези, ние пари нямаме! Това май си я се скрива някъде в кошичката, никой да не знае къде е.
А така, раздрусай го, раздрусай го. Супер, супер. Стига го мандръса това бебе, бе. Е, защо се накъде? Този пак си говори с извънземите. Защо ревеш ти, проклето създание? Мисля, че ще трябва още компютър и да взимаш, защото на тия им е скучно. То е единственото забавление в тази къща, е компютъра. А, не, има басейн. Ми има и жени, обаче той предпочита да си играе Тетрис. Знаеш ли какво? Брат, отивам да правя още деца. Говоря стая. Ето го. Уху! Само, че нямам ухо за бебе. Така. Махай се от тука. Защо не го направиш с друга жена, да имаш няколко деца. Прав си. Трябва да изгоним обаче жена си. Я да видим колко време ще си тук. Аз от 19 часа се маха идеално, ние ще загрем до тогава. Говори си с жена си, за да не е подозрително. Може да пробвам за бе, брат, ще пробвам. Няма. Тя много ще ме бави. Викаш едновременно да бремени. А, брат, аз два слона не мога да изхранвам. Що бе 30 долара, два слона ще ти стигнат. Айде, тази зиза. Другата обаче ще спи. Мале, малко любовта ми падна. Явно трябва... А, готов, вдигна се, бе! Деца да има, бе! Децата са щастието! Брат, ти ще си най-вредната къща в целия град. Айде. А, ето го трябва да го вкараш. А, 100 деца няма да направим. Виж го как ходи. О, това е пък аз! Чакай, чакай се! Правим нещо важно! Чакай да събуди другата в черното легло. А тя се тръгна. Тая лелка, между другото я вкарали, в смисъл тая е отвратителна. Да, видях. Ох, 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 ох. Мали. Айде. Добре, нека проверим дали сме бременни. Как? Не ми дава. Не сме. Фак. Чай, ще ти пратя една въздушна целувка, защото съм далеч от нея, мързи ме да сигна до там. Дай ухухо. Пак да я... Дай му въй, коня, въй. Ох, тази жена... Ти брат заправи и да вестник я ползваш направо. Е, пак за нещо я ползвам. Абе брат, ти така как я ползвам. Ама то трябва да си спише Try for Baby, не? Да бе, знам, знам. Ухото си е само забавление. Еми, нека, то на Владо му е скучно. Какво прави тази? Ей, ще ми краде от растенията, а не полива, браво, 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 златна жена. Само така, общ работник, ето. Още веднъж, трети път! Трети път, дами и господа, няма да се работи, а така или иначе два дни сме почивка, два дни ще правим бебета, не ме интересува, докато не се получи. Значи, някаква живуща прислужица и... Еее, бива ли така, бе? Уволена си, край! Поправи го! Поправи го! Който чупи, той купи. А, мога да си взема тест за бременност, нека проверим. Да, през па два дена между другото. Така, да видим. Ще имаме ли ново бебенце? Имаме! Айде! Па се слушай сега. Сега, трябва да направим така, че това да... Да започне да изкарва пари възможно най-бързо. Той на 12 почва да работи на гарата. Еми, да. Добре, какво ще правиш? В смисъл ти сега идвам го отглеждаш това. Абе виж бе, справям се, от два дена не съм го погледнал. И само се справя, не виждаш ли? Ба тогава колко ще спи, бе. Сега провеждат разговора на живота си, как по-бързо да се отдърват от тръци. Хора, предложете как да кръстим следващото бебе. Мале, ама те са на работа утре чак. Имам 14 долара. А, тази засмърдя, брат. Виша. Не, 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 не. След тройна сесия, брат. Отивай да се къпеш. А, мога да взема студен душ. Айде студен. Да малко да разхладим страстите. Владо е горд баща. Да, ето отдавна е баща. Дори не е поглеждал детето си. Не, пипна го веднъж и го нахрани. О, не, тази пак е на компютъра. Лошо ми е. А, тази стана на някъде. Ооо!
Поздравления! Аплодисменти! Не знам. Не бе! Това видя ли го, брат? И не си го изчисти! Абе... Ужас! Това е най-скучният живот, който може да си представи човек. А, между другото, сега ще ме повишат в работата, предполагам. Къде тръгна, бе? О, не! Не ми казвай, че ще вземе сметките за тока, не. Отива да полива. А, така! Дай да потренираме малко. Ние така един е, че се занимаваме с компютри. О, това си напълни памперса. О! Айде, тази бремената ще го поправи. Нищо, ще посадим още едно дърво сега. Тази игра цял ден на компютъра, между другото. Ами, тя работи програмиране, така че... Браво бе, жена, златна си! Още дървета. Още приходи! Чакай. Преди да го използваш, почисти. А, така. Еми хора, направихме още едно бебе. Добавихме легло, оправихме вторият етаж почти. Та следващият път ще гледаме да го довършим напълно и да изкараме повече пари преди да започнем клипа. Така че надявам се този да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!